Здравейте. Аз не знам доколко искам да правя това ревю, но пък ще го направя. Така че, добре дошли в моя канал. Днес видеото ще се опитам да е представено по най-позитивния начин, който мога, и по най-позитивния начин да ви покажа колко грам не ми хареса преживяването ми в света на диска и преживяването ми с вещици в чужбина на Тери Пратчет. Издавана в България от издателство Вузев. Оф, много мраза такива ревюта. Изобщо не обичам да снимам такива ревюта. Изобщо супер неприятно ми е, когато трябва да говоря негативни неща към хора, които са се постарали да направят нещо хубаво, но изобщо не харесвам книжното тяло на тая история. И мога да кажа, че заради книжното тяло на мен ми се уби абсолютно всякакъв кеф и желание аз да чета историята. Книжката е 350 страници, 358, 354 далан. Такъв един формат, някакъв никакъв междинен между джобно издание и неджобно издание. И аз това нещо го четох около 2-3 седмици. Просто защото всеки един момент, в който аз знаех, че трябва да прочета малко, на мене изобщо не ми се четеше. Може би аз ще съм един от малкото хора, които ще ви кажат, че Пратчет не е тяхния човек, че истории от света на диска може би са много приятни и забавни, но не са моите. И като цяло не знам как да направя всичко без да бъде хейтърско. Искам да ви кажа, че гледал съм всички ревюта на Ру по отношение на историите от света на диска, всичките ревюта, които са свързани с различните поредици на Пратчет, и може би тук е момента да кажа защо аз четох Пратчет. Аз четох Пратчет, защото в видеото, което снимахме с Ру за моя канал, когато тя си беше в България, именно познаваме ли се, ще има някъде линкче. Знам. Ти какво ще да ме накараш да прочета? Ми, ще те накарам да четеш Тери Пратчет. Се радвам, че спечелих аз. Що? Защото не мисля, че Тери Пратчет е моя човек. Аз щях ти дам да прочетеш нещо забавно, което мисля, че ти хареса. Добре, ай, може да го променим, защото аз съм добър човек. Не бе, не се чувствай дължен да го четеш. Края на септември ти ще качиш видео на Скълдъгър и аз ще кача на нещото, което ще ми препоръчаш от Пратчет. Добре. Имаме сдел. Аз победих, но понеже прецених, че съм прекалено готин човек и след като накарах Ру да прочете Скълдъгър и Плезънт, аз реших, че ще прочета книгата, която тя беше планувала да ми каже. След като заснехме видеото, отидохме да се видим с Криси от Кристина Зет и минахме през една книжарница. Аз изех тогава книгата. От самото начало това издание ме потрисаше как изглежда. И да, по отношение на изданието. В видеото си за Тери Пратчет, за света на диска, Алекс обяснява как Алекс от Четатели двама, как супер много му е харесала Вещици в чужбина и как може би му е най-любимата книга, не си спомням, и как я е давал на толкова много хора, че неговото копие беше много разгембено. Моето е много разгембено, при положение, че съм я чел само и единствено аз, и в 80-85% от времето това нещо е било в книжна дрешка. Много ме дразни факта в книгата, че трябва супер много да се натиска, за да може да се прочитат буквите, които са тука. Много ме дразни факта, че няма глави, което ми беше супер странно. А според мен можеше да се направи, защото книгата, сюжета е написан от няколко гледни точки, не е от една. Мога да кажа, че корицата изобщо не ми харесва. Айде, изобщо не, но не е моята, въпреки че корицата
която като се отвори е така книжката, е, се вижда, че е една цяла картинка. Корицата представя много хубаво сюжета в книгата. Има едни такива заигравки с всичко, което може да се види от магическата пръчка до червените бутушки на баба Ок, до черния петел, ето тук, на къщата плаваща в блатото. Супер добре е представена цялата сюжетна линия в корицата, но на мен някакси самия стил на рисуване не е моя. И това е пример за корица, която представя много хубаво сюжета, обаче на мен не ми хареса. А ето ви примерно пример за това книга, която има страхотна корица, Лунатион на Сара Джей Маас, и която корица изобщо не представя хубаво сюжета в книгата. Защото на мен тази корица ми дава вайб, много модерна и хубава българска дума, вайб за нещо, което се случва в космоса, за такъв някакъв изкуствен интелект, може би. Има едни гарвани, едни змии, едни някакви странни неща. Изобщо не ми отговаря на сюжета, но както де. Връщаме се отново на книжката. Не знам, аз не искам да съм от читателите, които са зависими от книжното тяло в книжното им преживяване, но не можах да се справя с това, че според мен тая книга е типичен пример как не трябва да се правят книги, защото цената е 9 лева между другото, а според мен е можело издателството да я пусне на 12, 13, 14, 15 лева, но да е с нормален формат. Примерно виждаме разликите. Това е книга нормален формат, в която като я отвориш, не трябва да натискаш супер много и да чупиш гръбчето, за да прочетеш какво пише. И четейки я, на мен целият кеф ми се убиваше. Моментите, в които аз трябваше да посегна към книгата, ми беше едно такова... Що? Отделно, тя супер много се разпарцалоса. Ъгълчетата на предната корица вече ми се раздвояват, размножават, което според мен е признак за не много качествен картон или там по-дебела хартия, която се използва за корицата. Както споменах, това, че трябва супер много да се огъва, мен супер много ме дразнеше. Имах притеснение, че ще се начупи гръбчето, слава богу, то не се начупи, но пък за сметка на това цялостта, която ето така да седи книгата, се изгуби тотално. И така, имаше моменти, които ми бяха интересни. Имаше моменти, които ми бяха забавни, но не знам защо не можах да се свържа много с книгата, с чувството в нея. Опитах се да не подхождам предубедено, но не ми се получи. Нещо забавно, с което да разведря малко така ужасните вибрации, които излъчвам докато говоря за тази книга, е, че главни героини в Вещици в чужбина са едни три много странни женички, които се казват Маград Чеснова, Леля Ок и Баба Вихронрав. Забавният факт е, че преди докато съм гледал видеята на Алекс и на Ру, аз винаги чувах Баба Вихронрав. И си мислех, че така е написана като едно такова обращение да се покаже, че тя наистина е много възрастна. Баба ви. Баба ви Хонрав. Баба ви Хонрав. А то било Баба ви Хронрав. Аз просто не чувам добре. След като прочетох книгата, даже преди да я прочета, когато за първи път срещнах името, бях много учуден. И специално прегледах видеята, в които и двамата говорят за Тери Пратчетовите бабички. И навсякъде аз продължавам да си чувам Баба Ви Хонрав. Симона Буквиш много ми се подиграва, като й разказах тази случка. Предполагам, че и Ру и Алекс много ще се смеят на това. Но да, мен ми беше много странно, докато започна да й викам Баба Ви Хронрав. Историята в Вещици в чужбина е такава, че в света на магията, освен вещерска магия, имаме нормална си магия, имаме вудо магия, имаме всякаква магия и не на последно място ние имаме и кръстническа магия. Цялостната идея, целият сюжет в Вещици в чужбина се върти около спасяването на една девойка от изпълняването
на едни такива желания, да кажем, на нейната фея кръстница. По нелепи стечения на обстоятелствата, Маград Чеснова, а именно тая странна еко-био-органик фея, която е супер шашава, фея, глупости, вещица, тя става фея кръстница. Или наследява по-скоро една пръчка на фея кръстница. С помощта на баба Вихронрав и Леля Ок, трите тръгват да оправят кашите на една фея кръстница, която случайно или не, Тери Пратчет е решил да кръсти Лилит. За тези, които знаят или за тези, които не знаят, Лилит в повечето истории, където съм я срещал, е образ на чистото зло. Може би и тук Пратчет се е заиграл с името, защото той се заиграва с много, много имена. Вкарва истории, които не са само приказни, и класически. И на мен ми беше много, много забавна тази част, в която аз се срещнах с света на Ос, срещнах се с света на червената шапчица, срещнах се с света на нью-орлианските водомагии и вещици и с преплитането на тия всички коренно различни една от друга истории. Факт, че Тери Пратчет е успял по един начин, на който, който на мен ми беше леко странен, да вплете толкова много различни истории, е нещо интересно, нещо ново за мен. Определено не мисля да приключа със света на Пратчет с тази книга. Искам да дам шанс, защото знам, че Иру е имала проблем в началото с Пратчет, но след третата му негова книга, която е прочела, се е влюбила супер много. Аз обаче мисля да му дам шанс в аудио вариант. Знам, че в Storytel има 4 Пратчетови книги, които на мен ми е интересно да изслушам. Решил съм, че тъй като не ми е много готино да развлачвам книги с мен, пътувайки за работа, аз пътувам около 30 минути, мога да си уплътнявам времето в слушане на аудиокнига, защото това ти е по един час на ден, при забързана скорост, за 5 дни можеш да изслушаш една аудиокнига, която примерно е с 7 часа четене или нещо е такова, и мисля, че първо ще ми помогне за читателския ми живот, второ ще дам шанс на книги, които не притежавам да изслушам. Искам да отбележа също така, че моментите, в които имаше смешки, свързани с неправилното изписване на дума с примерно поп, с п, на мене тия смешки не ми бяха смешни. Имаше смешни, които бяха свързани с диалекти и с различни езици. Те бяха малко по-окей. Но може би, ако книжното тяло беше по-различно, на мене тази история можеше и да ми хареса повече. Затова, както вече споделих, ще пробвам да слушам Пратчет и да видим дали усещането ми ще бъде по-различно. Не знам доколко разбрахте какъв е сюжета, не знам доколко така подкрепяте мнението ми за лошо книжно тяло, което може да ви развали кефа от четенето, но да, искам да споделя, че аз не искам да ви обяснявам, че тази книга е гадна, че тази книга е тъпа и че тази книга не е хубаво написана, и това, че аз не съм имал хубаво преживяване, четейки книгата, не значи, че книгата е лоша. Книгата, това, че на мен не ми хареса, не значи, че на вас няма да ви хареса, така че ако харесвате комедийно, пародийно, фентази, аз също мога да ви препоръчам да я погледнете, да я хвърлите едно око и да кажете отдолу в коментарите вие харесвате ли изданието, харесва ли ви сюжета, коя от случките, през които минаха трите странни госпожи, ви беше най-забавна. Аз поделих, че света на Ос на мен ми беше най-забавно и така. Силно се надявам Ру и Алекс да не ме мразат, че не харесвам Пратчет. Или поне не харесах тази книга. Но казвам, че няма да се откажа от Пратчет, така че ще пробвам и някоя друга негова книга, но в аудио вариант. След като книгата ми и бузата ми изглеждат по един и същ дъвкан начин, мисля, че е време да ви кажа чао. И че ако това видео ви е харесало, може да му дадете едно палче нагоре, ако не едно надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете. И ако една книга от П
поредица не ви хареса заради книжното тяло, пробвайте я в аудио вариант. Или в електронен също е добре. Чао и ще се видим в следващото видео.